Така, отново сме с Ива Парапанова и днешната тема, за която ще поговорим, е Low FODMAP, IBS или така наречения синдром на раздразнено черво за всички от нас, които страдаме от тази модерна болест. Тя наистина е модерна, защото се оказа, че мисля, че близо 40% от населението активно така страдат от този синдром и това е буквално почти всеки трети, ако не се лъжа, и то в активна възраст между 30 и 50, т.е. работещи на стол по цял ден в офиса и съответно под стрес. Това веднага ни се отразява на червата, съответно води до подуване, до газове, до киселини, а ние си мислим, че просто ни е лошо настроението. Не ни е лошо настроението. Настроението ни е лошо, защото просто сме яли неправилно съчетани храни и това ни смазва и съответно ни взима от енергията и ни се отразява на начина на живота. Точно така. Разкажи повече, моля те. Ами толкова неща мога да ви разкажа, но ще се опитам да съм максимално кратка и разбира се, ако ви е интересно, в следващото видео ще ви разкажа моята лична история, как аз финиширах преди 4 години в болница заради пропускливи черва. Но сега искам да започна от там, че ти спомена за настроението. Настроението, защо се влияе от нашите черва? Защото в нашият микробиом се крие цялата ни имунна система. На първо място. На второ място, хормоните на щастието, серотонин и допамин, те се произвеждат точно в нашите черва. Точно така. Така че може да изходите първо и базисно от тези две становища и от това, че хората, чувствайки се добре, на нас ни е ходнало коремчето или нямаме подут корем и тогава нямаме токсикация в нашия организъм. Бих искала да започна от там да направите едни тестове за себе си. Трябва да ходите до тоалетната един път по-малко от храната, която сте приели за деня. Какво имам предвид? Ако сте хапвали 3 пъти на ден, поне 2 пъти трябва да бъдете до тоалетна. Да. Варианта да ходите веднъж в седмицата до тоалетна е абсолютно изключен. За съжаление, срещам много хора, които смятат, че това е нещо нормално или го правят чрез лаксативи. Това е манипулация за вашия организъм. Вие със сигурност трябва да вземете подходяща диета, която да освободи вашите черва. Оттам детоксикацията веднага ще се случи в вашия организъм. Тогава вашата памет ще се подобри, вашата кожа ще се подобри. Няма да имате подут корем, няма да имате този корем, който всички си мислят, че с коремни преси се сваля. Не, аз имам плочки на корема и повярвайте ми, не правя коремни преси, това е заради чистата храна. Само да кажа, че аз съм също от тия хора с проблемите с ходенето до едното място и откакто всъщност направих този детокс, абсолютно нормално си ходя, нали, както ти каза, колкото пъти толкова. Нали, съм много отчудена как изведнъж организма ми заработи абсолютно нормално, а преди, нали, съм си помагала или съм си измъчвала, което съответно още повече е водило до кисело настроение. Няма да ти кажа, нали, колко може да си сърдит на света заради това, че, нали, просто те боли корема и не можеш, нали, да отидеш. Нали, съвсем такива, според мен, неща, които много от нас изпитват, но не си дава сметка откъде идват, а те са от храната. Да, те са точно така. От храната и ние може да научим нашият организъм да работи в наша полза. Процесът е много бавен. Както процеса на токсикация на организма, това се случва с години и има хора с години, които не ходят редовно до тоалетна, така и детоксикацията може да отнеме повече време, но накрая се заслужава, защото така от една страна ще бъдете по-здрави, ще бъдете по-щастливи и ще бъдете с по-малко килограми. Може да започнете с една проста диета. Вкарайте повече фибри във вашето меню. Но... Къде да вземем фибри в менюто? Мога да ви препоръчам най-лесното е, например, като започнете с една лъжица на гладно, както с топла вода, така и с супена лъжица зехтин или друга мазнина, която е растителна мазнина, полезна мазнина, и да си сложите малко смляно ленено семе. Може да звучи за някой от вас странно да консумират на гладно зехтин, но е много по-добре, отколкото да консумирате пица. Лъжица зехтин с вътре на смляно ленено семе. Да, точно така. На гладно. Не съм се сетила, да. Абсолютно много помага. И след това вече трябва да започнете да се храните. Кога е полезно да го правим това? Сутрин? Да, сутрин на гладно. Сутрин на гладно. Ще опитам задължително. Да, много помага. И след това може да се хапва след 1 или 2 часа, тъй като червата чисто сами по себе си се чувстват доста заситени от тази консистенция. И след това вече, като за прочистване, е добре да се храните с повече течна храна,
не толкова зеленолистни и сурови плодове и зеленчуци. Знам, че сега идва момента, в тях има фибри. Да, има, ако вашите черва са здрави. Ако имате пропускливи черва, суровите плодове и зеленчуци не са най-добрата храна за вас. Какво значи пропускливи черва? Добре, ще го обясня по най-елементарният начин. Като будинка, моля. Две сме, но все пак за всички тези от вас, на които им е интересно как да си представяте червата, както са, и си представете, че те са като на решето с дупки. Да. И в тези дупки, когато влиза и остава храната там, и тя ферментира или просто се токсикира, вече остава във вашето тяло, не може да се отдели по правилния начин. Това се прави в лабораторни изследвания, нали, вече се взимат там и X-ray се правят и така нататък. Нали, по-сложно е, но човек може сам да си го усети. Аз просто обяснявам как изглежда самия орган. Но ето тук е хубавия момент, че това всичко може да се поправи, разбира се. Всъщност как да оправим лигавицата и стените на нашите черва. Аз мисля, че имам, извинявай, че те прекъсвам, но наистина смятам, че ги имам точно така наречени пропускливи черва, защото аз съм забелязала, че понякога пия много витамини, а реално няма подобрение. И всъщност си дадох сметка, че аз по-скоро не ги усвоявам, а то е може би заради това. Нали? И съответно и за комбинацията, нали, на витамините, между кое е правилно да се комбинира. Отнеме едно известно време да се понауча и въпреки това смятам, че не е пълноценно усвоявам, нали, всичко, което взимам допълнително, което значи, че хвърлям пари на вятъра. Защото буквално, защото те тия добавки струват майка си и баща си, както знаеш. Да, те са много скъпи и ако не се усвояват или ако вие нямате дефицит на тези хранителни добавки, а вие въпреки това ги вземате, това ще има противопоказно за вашето тяло. А за пропускливите черва, за да се заздрави самата лигавица, първо наистина трябва да се направи един детокс, за да се изчисти всичко, което е останало, защото представете си както е червото, ако ходите веднъж до тоалетна, се освобождава само едната част. Има в тялото друга част от токсини, които се е задържала. Всичко това трябва да бъде изчистено и тогава вече лигавицата започва да се заздравява. Пак казвам, с определени храни, с мазнини, които да са полезни за червата, плюс колаген и пробиотик, които се вземат в продължение на няколко месеца. Не говорим за 2-3 седмици, а няколко месеца. Защото след тази детоксикация мисля, че трябва да започне пробиотик. Да, много е важен пробиотика и искам да вметна нещо друго. Ако киселото мляко не ви е домашно, не си мислете, че приемате пробиотик. Да, и че е кисело мляко. Да, или че е кисело мляко. Така че за всички тези от вас, които сте фенове на киселото мляко, по-добре да не се заблуждавате и да знаете какво приемате. Но за... Ще ги стресираме, дай нещо по-позитивно да им разкажем на хората. Но по-позитивното може трябва да им е интересно. Ще ми е интересно всъщност, ако си оставяте коментари отдолу под видеята, кое наистина ви харесва, за да знаем, нали, какво да разказваме. Точно така, по-конкретно. Не, аз разказвам Ива да разказва, аз тук само крася. Ти си достатъчно красива и благодаря за поканата. Но на мен ми е супер интересно всичко, което разказва, защото в голяма част от тях се припознавам и виждам и своите проблеми, и своите грешки, а пък смятам, че е важно да знаем как се храним, защото сме здрави и щастливи след това. Точно така. И тъй като започнахме тази тема, ако вие нямате здрави черва, няма как и да се случи отслабването. Нали, казвам го, защото повечето хора, като посещават диетолог, то е за да отслабнат. Ако нямате здрави наистина черва или ако имате хормонален дисбаланс, е почти невъзможно отслабването. Така че фокусирайте се първо върху нещата, които казахме до момента, оправете си червата и отслабването ще си дойде дори в последствие. Внимавайте с храната, направете индивидуалния си режим, яжте чиста храна и съм сигурна, че резултатите няма да закъснеят. Само да попитам, оправянето, както се казва, на червата е възможно, нали, с правилна храна. Тоест, ние за това създадохме Low Food Map менюто, точно с такива храни и съставки, които Ива е подбрала и с които съответно аз наистина вече така преди да почна този детокс, една седмица се хранихме двамата с мъжа ми по този начин, наистина дава разлика, изчезна подутия корем, изчезнаха газовете и напрежението и определено се чувствах доста по-добре. Това е наистина много хубаво да го чуя. Много ти благодаря за обратната връзка. Няма как да продаваме нещо, ако ние не го изпробваме лично и аз и мъжа ми се хранихме така и определено видяхме разликата, така че смятам от тук нататък да се опитаме още един по-дълъг период, за да видим наистина дали ще подобрим състоянието си. Абсолютно.
Това меню е универсално за всеки човек, който иска да промени, да подобри микробиома си, оттам да бъде и по-щастлив. Но обърнете внимание първо на това, защото на нас ни е важен режима, но е важна и чистата храна. Аз съм минала също по този път, дори като клиент и като пациент в болницата, така че не само от научна гледна точка, ами като опит ви споделям, да, процесът е бавен, но да, случват се нещата и след това ефектът е неузнаваем. Благодаря много, Ива, за този разговор благодаря. и очакваме вашите коментари отдолу под видеото, за да знаем какво друго ви е интересно и съответно да подготвим за него материал. С най-голямо удоволствие ще ви очакваме. До скоро! Скоро!